Като дете смятах да стана програмист, но нещата ми тръгнаха в друга посока. Сега пък дъщеря ми сама прояви желание да стане програмист и затова избрах SoftUni, за да реализирам тази мечта. Казвам се Александър Найденов и съм преподавател в Университета за национално и световно стопанство. Дъщеричката ми е на 10 години и изяви желание да се занимава с програмиране. Имах препоръки от мои студенти, които са изучавали други курсове за възрастни в SoftUni. Аз реших да опитам тук и процесът беше много добре направен. Откакто идваме тук с нея, това, което забелязвам е, че започва да проявява повече интерес към Scratch програмирането, въпреки че е включено в материята и материала за изучаване в училище. Там обикновено нямат време или нямат подход да направят един истински час по визуално програмиране и затова смятам, че тук тя всъщност повече се надъхва да работи с Scratch и вкъщи включително го инсталирахме на локална версия и така има повече стимул да работи на него. SoftUni е едно добро бъдеще за нашите деца. Тук това, което ми прави добро впечатление, добрата организация на нещата, добрия сайт, доброто отношение на преподавателите, така че бих препоръчал на родителите да тестват и да видят сами. Дори могат да дойдат тук и да видят на място как изглеждат нещата.